Сега ви обещавам да стане още по-интересно, защото ще се опитаме да разберем истинската причина за всички тези убийства. Дали само наркоразпространението в Перник е причина за убийството на Кьоревия, след това на Георги Илиев, на Райко Кръвта. В студиото е Мирослав Писов. Здравейте! Здравейте! Добър ден на вас и на вашите зрители. Вечер е, но нищо. И на ден сме доволни. Да обясним обаче защо сте тука. Вие всъщност сте бившият шеф на регионалното звено за борба с организираната престъпност в Благоевград. Да, който се е занимавал и пряко с тези разработки, точно с разработките, свързани с поръчковите убийства в Югозападна България. За съжаление, останахте популярен обаче с едно неприятно убийство. То не е убийство, защото Върховния касационен съд се произнесе недвусмислено по въпроса. Така е. И произнесе оправдателна присъда. Става въпрос за чората, но и смъртта на чората. Да, бяхте обвинен за това убийство, но това трябва част да засегнем и да обясним всъщност кой сте вие и с какво станахте популярен. А иначе сега директно на въпроса. Видяхте репортажа, който направихме за Кьоревия, слушахте интервюто, което даде главният секретар пред нас миналата седмица. От информацията, с която вие разполагате в годините, които сте работили, кажете ни откъде започва всичко и действително ли наркоразпространението в Перник е причина за тези убийства? И наркоразпространението в Перник е причина за разместванията в пластовете на организираната престъпност, но да стане ясно на зрителите и на българските граждани всички тези поръчкови убийства на какво се дължат, трябва да напомним накратко, че след годините на прехода и в годините на прехода основният фактор, който определи значението на нашата организирана престъпност, беше югоембаргото. Сръбската организирана престъпност беше тази, която формира печалбите по време на югоембаргото на нашата организирана престъпност. Сръбските паравоенни организации около Аркан и Легия са тези, които формираха възможността заедно с харватите на Анте Готовина, са тези, които формираха възможността на нашите организирани престъпни групи да достигнат до международните наркоканали на кокаина в Южна Америка. Тъй като Югославия беше член на необвързаните страни и имаше своите доверителни връзки в Южна Америка. Затова, когато говорим, когато говорим за нашата организирана престъпност, трябва да е ясно, че тя е част от международната наркоорганизация и нейният началник, образно казано, както ние се изразяваме на оперативен език на Балканите, това е сръбската организирана престъпност, пряко това е сърбо-хърватската група на Робърт Матанич и Сретан Йосич, които хората, нали, познават. Каква е роля сега, играе ролята, българите обаче в тази ролята на българите в тази сърбо-хърватска Не, тя е в тази международна наркоорганизация. Добре. Ролята на българите е да извършат логистичната подкрепа, да осигуряват яхтите, да осигуряват хората, да извършат определени транзакции. И за това трябва да се върнем 2003-2004 година, свързани с убийството на Васил Горчев Върбанов на Кьоревия и отношението на това, което и главният секретар спомена, за връзката на Райко Кръвта с този случай. Затова аз поздравявам МВР. И още когато беше разкрита Килърите 3, в Перник, за тази приемственост, на професионалното ръководство на МВР, по всички тези разработки. Да кажа само, че нямаме време за похвалите. Нека да се ги получат на живо от вас след предаването. Кажете ни какво се случва 2003-2004 година, как започва всичко с кокаин. РДВР Благоевград под ръководството на генерал Богомил Янев прилага интегриран модел за работа с организираната престъпност и съвместно с испанските и английските служби се задържа яхтата Есприта в Испания с 839 кг кокаин. Задържането на тази яхта изправи на ногти организираната престъпност на Балканите и започна прехвърляне на топката помежду отделните лидери. Първият, да който беше Първият, който беше нарочен по провала на тази пратка, беше Васил Горчев Върбанов Кьоревия. Защо? За кого работи тогава Кьоревия? Тъй като той работи пряко под ръководството на Георги Илиев. Тук говорим за ВИС. Кажете ми в тази ситуация къде са СИК? Значи, международният наркоканал за кокаин, международният наркоканал за кокаин, в който участват нашите организирани престъпни групи, няма ВИС и СИК. Аз не искам да влизам в дълбочина, тъй като и до момента текат разработките. Няма ВИС и СИК, защото всички за това са подчинени на едни хора. Инвестирането в този канал, в
на необходимите следствени лица има достатъчно доказателства, които са свързани с финансирането на наркоканала Брендо, нали, от Благоевградската организирана престъпна група. Тук говорим вече за наркоканала Брендо. Защо кога наркоканала Брендо? Той е свързан защото, с яхтата Есприта. Защото яхтата Есприта, това е първата паднала пратка на наркоканала Брендо. Защото след това бяха разкрити сметките на тази яхта Есприта в Швейцария, 20 милиона евро, в който съда в Лозана доказа недвусмислено за пране на пари, свързани с наркотрафик, пряко ангажирани с Ивелин Банев Брендо. Затова 2004 година това е първото разкриване на наркоканала Брендо. Каква е ролята на Райко Кръвта в убийство на Кьоравия? Доказано е, нали, че Райко Кръвта един месец преди убийството на Кьоравия присъства, тъй като пратката яхта Есприта пада есента 2004 година. Той присъства цял месец, януари месец, преди убийството на Васил Горчев Върбанов Кьоравия в Благоевград. Разхожда се с кучето, заедно с един известен харватин, присъстват на Иванов ден, където цялата организирана престъпност. На Иванов ден, все пак, можете да кажете. Е, не се казва... Добре, продължете на това. Нали, губим време, Иван, давайте. Но има, това има, нали, значение към отношението на Райко Кръвта към убийството на Васил Горчев Върбанов. Райко Кръвта е един от най-уникалните български престъпници, тъй като ако видите неговите 4 паспорта, все едно ще видите 4 отделни лица. Това беше един, нали, престъпник, който беше стигнал до манящината да сменя папиларите на ръцете си преди извършването на определено престъпление. Какво ще рече това? Еми, това е за да не му излизат отпечатъци след какво като примерно... Какво е използвал, за да ги сменя? Киселина. Киселина, която горява премахва, да, обгаря, нали, собствените си пръсти. Той в своята ортодоксалност, нали, да, към организираната престъпност стигаше до различни използвания на различни методи. Установено е безспорно, че... Изчакайте само за секунда, защото нямаме време. Установено е безспорно, че Ярко, че Кръвта е бил около мястото на убийството на Кьоравия. Кажете ми връзката между Брендо, между Кьоравия. Мисля, че трябва да изскочат и още имена. Кажете ми как точно са свързани тези хора с тази яхта. Те са свързани кой на кого какво е поръчал? Те са свързани през Радослав Георгиев Радето, който в момента е задържан по наркоканала Брендо в Италия. Той е един от хората, който пренася лично парите по това време, за яхтата Есприта. Това всичкото може да се каже сега, защото наркоканала Брендо вече е в съдебна зала в Италия. В България тече дело, което е свързано с пране на пари. Съда в Лозана е разкрил сметките. Благодаря, нали, на МВР, че стигна до резултата, свързан, нали, с участието на Райко Кръвта в тези... Тоест, какво се оказва? Оказва се, че и до ден днешен тези канали, този канал е работил. Този наркоканал е един от основните наркоканали, който формира една от големите печалби в организираната престъпност. И затова... Откъде започва и къде свършва канала? Кажете ни. И поредицата от поръчкови убийства 2004 до края на 2005 година до убийството на Райко Кръвта са свързани с този наркоканал Брендо. И основното е, че те помежду си си прехвърлят топката, за да могат да се оправдават пред южноамериканските наркокартели. Защото те питат, кой провали пратката? Това е са един тон кокаин. И ние ще продължим да питаме след малко. Разкрити са парите, много... са конфискувани в Швейцария. Много въпроси. Но тези пари не са на южноамериканските картели. За наркоканала на Брендо и за това какво се случва с него в този момент ще говорим след минути, така че останете с нас.